Здрасти хора, аз съм тук. Днес ще играем в Minecraft, знаете, бърка се. Камень. Сега виждате, аз съм на Minecraft. Такъв ми е скина. Няма да е все такъв. Ще е различен също. Може да съм с други. Ако нямам приятели, някакво. Първо да ви кажа, абонирайте се на мене. Няма да приключвам само, че искам. Skywars и това напълва да видя костата. Остават нещата. Добре ли са? Точно не са бяли. Не хак. Така. Чови. Едно. Аре, ще се бием. Нали? Така е, познах ли? Познах, нали? Добре, познах, нали? Се бием, нали? Аз ще го прибия. Да прибия, бе. Направо. Добре, така. Искам да се не така искаш. Чарда. Така, къде? И yes. Юху. Не, кришката. Така. То си. Едве. Ти са прави модераци. Боже. Мора като. Всяко се не си. Не искам. Тук ма нервят ти заклинаре, плаца, победя, чакай. Да победя. Да победя. Когато пред... Не! Защо? Снимах клип. Все още снимам. Стига, бе. Що? Паве, бе. Ти нещо не е твоешко. Кото с майко. Кирка ли? Я знала да посвещала. Кирка. Да види кой е хакер. Кой не. Използваме.
Просто се дават на чилите пан. На хора, аз май трябва да спирам видеото и абонирайте се за мен, както казах преди, и аре, чао!